Мисля, че това е 14 епизод на Каста Бога. Намираме се. Мисля, че за трети път от последните 4 дни в това прекрасно парче, в което обикновено лаят кучета, но днес по изключение всичко е тихо. А аз така реших да се съобразя най-накрая с обстоятелствата и да отида в другия край на парка. Така че има и този момент в момента. Този момент в момента право на мен. Като цяло, престола в Румъния е доста интересен. Все повече откривам колко близо е страната до България. И в началото бях склонен да скачам към определени изводи, които си правя на базата на едно или две впечатления, които примерно се натрупат. Но все повече осъзнавам, че Румъния е същата като България. Или поне Букурещ е... Начинът на живот в Букурещ е много сходен с начинът на живот в София. Чрез много аспекти. Отидах днес. Не за пръв път, нали? Ми направи впечатление в Румъния, също както при нас имат тези големи кофички кисело мляко, което означава, че ако искам да си направя таратор, няма да има нужда да си купат 10 малки кофички, нали? Може да си купат 2 големи. Като хората. И така нататък. Наистина, разликите са все по-малко и по-малко. Нещата са много сходни. Реално хората имат поне така на външен вид същите проблеми, които и ние. Видях на стените изписани Бесарабия, е Румъния. Тоест и те имат някакъв такъв национален идеал, като нашата Македония, примерно, някаква територия, която е била отнета от тях. Включително видях една румънска карта с Бесарабия и Южна Добруджа на нея. Така че хората са същите. Не са чак толкова различни. Остава това, че шофьорите са по-недисциплинирани от тук. И карат без фарове през деня. Това ми направи също впечатление. Днес е втория ми почивен ден за тази седмица, т.е. средния почивен ден, утре имам още един. И точно както вчера, днес също прах. Утехата ми обаче, че дрехите, нещата изсъхват за по-малко от 24 часа, което означава, че всеки ден мога да пера по нещо. Което е окей, нали? Въженцето ми е малко, това е проблема, но честно казано е и добре. Защото по един своеобразен начин ми предоставя някакъв лимит на това колко ще пера всеки ден. Поне аз така го виждам. Да не се преработвам. 20 минути пране на ден ми стига. Вчера започнахме да си говорим за музиката, която аз слушам. И днеска ще продължим. Казах ви, че ви разкажа за 4 групи, които по някакъв начин са оказали влияние върху моя живот. Нещото, което забравих вчера да спомена, което е може би най-важното нещо за Циклон. Те са до голяма степен причината да вляза да уча философия като висше образование. Това не го споменаха, всъщност е много важно. Втората група, за която ще ви разкажа, е Parkway Drive. Parkway Drive е група, с която се сблъсках сравнително наскоро. За първ път чух за тях през 2011 година, лятото на 2011 година, когато имаха концерт в София. Гледах ги на живо миналата година. Мисля, че на 6 юни или на 5 юни бяха, дойдоха в София. И Parkway Drive е група, която е много интересна. Те не свират типичния стил музика, който по принцип слушам. Но някак се появих се в доста важен период в живота ми. И много бързо се превърнаха в групата, която съм слушал най-много. В смисъл, няма група, която конкретна група, единична група, която да съм слушал повече от Parkway Drive. Буквално от 2011-та лятото,
до към 2012-та се запознавах с тематиката на групата. 2012-та пуснаха нов албум. Горе-долу от този период, около година и малко слушах само Parkway Drive. Буквално, естествено и други неща, но само Parkway Drive. Смятах, сигурно съм и слушал тяхна песен общо над 50 000 пъти. Буквално, толкова много ги слушах. Всеки ден, по цял ден. И не ми писвах. Parkway Drive имат 4 албума, които са доста разхвърляни. И са разхвърляни в такъв аспект, че не са кой знае колко концептуални, но от друга страна са. И това е много интересното за групата, че по някакъв начин има една тематика конкретна в цялото творчество на Parkway Drive. Това е унищожението на планетата от хората. Имат няколко по-малки теми, които водят до унищожението на планетата от хората, и тези теми са природата, в частност водата, смъртта, града, самотата и нещастната любов. Което звучи супер гейско и до някаква степен е. Обаче, наистина, тяхната музика е много умна и много, много изпипана. Страшно добри музиканти, наистина виртуози са те. И като цяло творчеството им е много, много интересно. Така, за протокола, тези от вас, които са чували за Parkway Drive, определено смятам, че хората от вас, които са чували за Parkway Drive, са много, много повече от хората, които са чували за Цикон, понеже Parkway Drive е група, която в момента е в своя разцвет. Доста известни са, от Австралия са, постоянно са по турнета, концерти, и наистина в своя жанр, който е металкора, те са може би най-силната група. Та за тези от вас, които са чували за Parkway Drive, ако искате да ме питате коя е любимата ми песен, е много трудно да ви отговоря, но мога да кажа няколко, които са ми много преференционни. И това са от последния албум Wild Eyes, мисля, че е най-силното парче, поне лично за мене. Заедно с Swing, може ли. От Deep Blue, мисля, че най-силното парче е Deliver Me. И от по-ранното им творчество има няколко, които много харесвам, но мисля, че Frostbite, най-любимата ми песен на Parkway Drive ever. Така че, пичуй, не знам по кое време ще бъде качен влога днес, понеже Ракуна спи в стаята, а аз трябва да довърша влога там, понеже получих много интересно питане от вас. И аз съм ви казвал, може да задавате постоянно въпроси в тези влогове, така че когато имам, примерно, е така през почивните си ни по-малко неща, за които да говоря, свързани с кастването и с Румъния, да ви отговарям и ще ви покажа. Това е много интересно, много добро питане, забравих кой го каза. Илия, някой беше Илия, благодаря ти за питането, знам, че знаеш за какво става въпрос. Така че, когато Ракуна се събуди, ще се снима тази втора част от влога. До скоро, пичо. Ей, пичо, добре дошли! Сега ще ви покажа това нещо, за което ви говорех, т.е. аз не съм ви казал още какво е. Мина доста време, така вече 10 часа и 10 минути, което означава, че трябва вече да го направим, защото получавам съобщение, къде е Бога, да не си ни забравил. Не, пичо, не съм избрал. Ви покажа следното нещо. Получих интересен въпрос, който се изразява в това да ви покажа какви са нещата, които нося навън, когато излизам всеки път. И това е свързано с още един друг въпрос, който получих. Защо винаги си нося якето, това яке, когато излизам навън? Ще го обясня последния начин. Моето яке е моята дамска чанта, в която аз нося неща, които е хубаво да имам в себе си. Марто му е смешно. Марто, какво ти е смешно? Ти нямаш ли си дамска чанта? Не, нямаш ли дамска чанта. Много губиш. Десният джоб на якето си, винаги нося запалка, хубаво е да имам запалка в себе си. Нося ножче, джобно ножче, швейцарско, което е инструмент. Ножче в себе си постоянно. Абсолютно винаги. Окей. Иначе по едно време носех и боен нож, в смисъл това е просто инструмент, това не е оръжие, носа дъвки. Окей.
Естествено най-ценното нещо... Изпускам нещо. А да, най-ценното нещо, което е в якито ми. Ха-ха! Това е референс. Референс, който знае за какво става дума. Знае за какво става дума. В левия джоб якито си не носа нищо. Той седи празен. Така че когато ми трябва да носа нещо, на момента го носа. Естествено вътрешен джоб на якито, който има тайни неща. Най-вече солети. Пликчета. Мокри кърпички. И някакви документи, които седат в мене. Така че това се изчерпва якито ми. Естествено носа мобилния си телефон. Ето този мобилен телефон навън, когато излизам. Заедно обикновено с ето тези слушалки, които в момента използвам и за лаптопа. От време на време, но не винаги носа часовника си. Когато е слънчево си носа чулата. Носа портфейла си, в който са общо взето всичките ми документи, кредитни карти и такива неща, шофьорска книжка, лична карта, пари. И включително, въпреки че не съм си в България, носа ключовете си в себе си, на които имам флашка за компютър, флашка, мисля, че 16 гигабайта, не съм сигурен, 8 гигабайта, не 16, пише тука. Това са ключовете ми за входната врата и ето това малко нещо, което е нещо, което виси на ключовете. Аз бим също. Така ли? Кое? На ключовете това за паряне на вратата, но сигурно. А, да, това е за входната уредба. Той е чип. Вместо ключ си отключваме с него. Така че, пичо, това завършва днешния влог. Моя втори почивен ден. Утре не знам какво ще правя. Обаче знам, че няма кастом LCS, защото няма LCS. Ще се видим с вас примерно... Ще гледам да е малко по-рано от днеска. Днеска се отнесе. Гледам в момента стрима на брат ми, ето го брат ми. Гледат го 67 човека как прави някакъв дънжен, има три принца там, не знам, чата избухва естествено. Така че пичо, това беше от мене, пожелавам ви приятел. О, вижте, тук се вижда стаята ми. Стаята ми малко ми липсва. Не и брат, брат ми не ми липсва. Така че пичо, това от мене, лека вечер пожелавам аз, всичко най-прекрасно и до утре. Штрак.